Диана, която ще ни снима как играем канадска борба. Така, аз съм Васил, а това е Благо. Така че ще играем канадска борба с левачки. Заповядай, Яна. Благодаря. И се казвам Лив. Така. 1, 2, 3, старт! Ушко вече победила. Ушко победява. Бие го с левачката, сега следва с деснячката. Сега ще стои критка. 1, 2, 3, старт! Бие го и с деснячката! Вижте! Айде, ти да си джарят, че аз ще съм с една. Давай, ти си с мене себе. И бия това момче, колкото си иска да искам. Довиждане!